Тая игра може да не е толкова зле, колкото си мислехме. Усещаш ли? Връщам си думите назад. По-лошо, колкото предполагах. Най-добрия! Викат ми най-добрия! Ще правиш ли деца, бе? А? Ще правиш ли деца? Принцип казвам, да. Сега на кой да направя дете? На мен си? На брат си! Докато спи, хлопни, айде! А те ме гърби. Ей, изключих вразнева. Браво, браво. Ма убих. Браво. Дай, парни. Какъв идва някакъв тук в това? Той е наш, това е наш. Той не знае къде се намира и той. И той вика. Трепа го. Ба, гледа как бие с този меч, бе. Ба те верно, тук като са малък левел не знаят къде се намират. Е, не, сега тук падовете ми се отбища. Какво се сега? Остана, бе, стрелява ли снег от ванка, бе? Ба. Ще ни затрупва. Поне вали 30 дена така. А го насмете до плочата и това е. Да, бе! Къде се яви тая, бе? Деба, твоята мама, деба! Никога не мога да се предам. Тая игра ще това пентакил. Ма друг път. Ай! 450 демидж, бат Георги. Ако щеш, ми вервай. Не си вервам. Господи Боже, помилуй, помилуй. Помилуй. 0-2. Ти още не си починал и си, седна... и си го познал Бруса. Ей, това положението. Те справи, дайте ми ги няма, няма го рота фейдж. Това най беше най... така, смислени айтем. Дава ти всичко. Сами дават кур. С вени. О, какво реве са много ебат, бе. Аха, че ми едете? Да спаля уй. Ой, праща на тая автомата, бе. Хилваш ли? Коя е тая? Покара. Покара! Покара е, бе! Не! Като чух този звук и ми стана лошо. Но...
Мрех за фалбо. Какво правиш ултимата, бе? Ма съм. И какво? Трябва да го задържам. Да. Това е беги, беги. Как е беги, брат? Ма, вие взехте се, бед. Не ме изведу, я той вика, взех това се, бед, да. Да бе, да бе, да бе! Да бе, не мога да си гледа от стената. Маля, то ви, то ви издържа. Не, бабе, играйте нещо, бе, играйте! И ретардете, скапани! То ни издани. Издани, и те не играт нищо, поне маги издани. Не може, не може, бъдме, бе, баче, боже, бе. Замари го то, тури го тоя микрофон по-далек от муцуната, бе, пръщиш като кон. Умирам. Мале, това толкова го мраза от дъното на душата, бе, човек. Мразва изкапане, герой, бе. Ясно му е контра, бе, човек. Ба, каква контра, бе, съм му на това, бе, човек, това ме разпорва, бе. Дима на Поравлес. Дима, чао, лете, Андри. Кво е това, бе? Знам. Те шо от Сиенски. Те дао, лете, Минч. Аз ми Пеле. Дянг Понг също бива, ой. Това е много тегава игра. Майко, то не мога да му ги избягаш тия работи, човек. То стреля някакви медузи от всякъде, човек, и направо те разпорва. Това е най-противният герой в света. Не мога, брат, с 3 кило да съм, да го победа и да ме трепе така. Това е умрял куче, мръсно. Най-слава. Те па долу пима бир. Как полито ми бута кулата, това писе умрял, сега ще идваш го унищожа. А, това куче, ако издалеш. Така опаташ го издръгна в гърба, човек, че. Как се издерим, ще го отрепа, човек. Та твое това куче. Моя ми! Цима! Е, ще вържа пане си джира. Майка ти ще ебам, разстраде. Ножа! Е, така ми аресва. Продължавам напред. Сима! Де бе, кучето, де бе. Джавка и вие, направо ако излена издъгна с един кол през зурвата и ще отрепа, човек. Аааа! Еба! Станах на 5 кръв. Аз по-хубаво долу с хабеко съм... Не, късно е. Твоята грамна. И тава върви натам. Мале, тава ни ланшот на всичките, човек. И остана само клонинга на това. Нищо не остана. И той умря. Еба. Гле, какво бегат нашите яла тебе, не ба вашата мама, бе?
Ти знаеш какво е бот? А, пърли ги дебе, картите умрели за тъде е бот. Угадно се смее лудо. Иска. Лего Джейс, какъв е ретардо? Е, това го знам. Мале, запази Божи люде твоя. И тая. Ти какво прави рентон, бе? Ма защо го правиш това, бе, бат? Няма смисъл. Само ли ми кажа, какво си пуснал тимейта? Ми да, да е голям. Да всява респект. Какво сега ще... Той иска да лутва. Къде там отиде, бе? Няма нищо да е, вие да мъж изчистите малко. Те се занимават с мен през това време. Изчистих. Те ме изчистия. Важното да сме живи и здрави. Мае, нашите са се попикали, бе. Фарли не са пикоча. Аз не съм. Мале, толкова слаби. Дух ли е, бе? Кажи ми, бе, Ванка. Той натръпи Снежанка. Сам не дей врави, бе! Оти, леко хубаво стана. Умрех във въздуха. Тави я бенеш? Мен не ме бе. Мале! Но не те е бе, тя ти го урязва. Ей, в гората се крие това, бе. Това гора, бе. Това са храсти, бе. Е, все това. Не, но образно ме ланшот на тази кали, деба, нейната мама. Не, деба и бокуците, деба. Хубаво, поне за 2 милиона. Е, какво направи? Тя направо скача в теб и си пуща лута. Какво му направи? Пущаш клавиатурата и мишката. Ми, аз съм я пуснал. Ако имам зоня, я пущам, ма. Тя да не зарежда през 20 секунди. Какво стана? А, тя се отказаха. Какво? Видя, че ме ланшотът и се отказа. Как така, бе? Мене видиш ли? Добре, че аз ви оправих играта. Да. Като игра с наш са забавни. На слух. Аз натискам цето да тръгне ута, то от ута тръга с R. Мастър уй. Уй. Юй да е, уй да е. Мастър уй. Мастър и. Уя му. Това ми е реса. Мастър уй. Мастър уй. Миле, ти сме. Той е такъв, бе. Направо си е... Чиз хуй. Няма, падам. Останал е, брат. Де отидах там, брат? Чуто и такива работи. Аз да лутна, да ги удара. То ще уйде на техната база. Така е. Включва се. Още не сме паднали духом.
Дубо, тук само ни остана. Има още половин кула, бе. Ще мъчим, да спасявам. Къв е то? Знаеш ли къде са, бе? Маре, те си бъркат в газа. Те си бъркат в газа. Мале, бати ретардите, бе, човек! Бахти западноевропейските ретарди! Да, вече не мога да се бие. Ими тия фи да. Да, а вие отидете да бие. Хайде бой, дай да изядем това. Как кажеш този човек, аз съм го хранил. Да. Да се гордееш. Да. Ау, дай да изяде! Ау! Какво? А, не, не, бой, това е една бим, да се предавам. Папа, ти след 10 игри, когато вече най-накрая го убият, ама якой... Срезвайте с ножиците на две. Ама не знае, че е толкова видната тая. Не ми питай Ники и мен. А кой дава не, бе? Нема, нема се предава. Ще мога да видим какво стане. Обичам соската, хоото. Та, направо ме изеде човек. А, не бе. Тя ще гледа. Айде, GG.